вас. Вам, вам. Но станах преди един час. Сега е 7:30. Отидох до туалетната. Започнах да качвам клипа за тази вечер. На колко процент е? Лелето е на 9 гигабайт. Остава 1 гигабайт. 83%. Доста добре. Та, голямо приключение с този клип. Та за един час съм го качил върху. А то е 1:30. И трябваше да отговоря на видеото от понеделник на коментарите и това малко ме забави. 20-30 минути. Няма нищо. Тръгвам. 45 км. 8 и нещо ще бъдем там. Към 14 часа и 40. И 50 минути имам пауза. От 11 минути на чукчета. Така. Камерата предполагам, че на гласена е супер. Тръгваме. Снощи, като спрях веднага, продължете да следвате. Започнах да обработвам видеото, поправих го и вече трябва да го запазя в телефона и не знам какво стана, приложението ли, с четеца ли, и не мога да го запамета, И вече преди лягане започна да си изброява процентите. И оставих го тук до мен, нали, имам една мрежичка точно, където е дистанционното. Там мога се включва печката и там други работи, аларми. Ако не забравя, после ще покажа. И някъде към 12:01. Се пробуждам, нали, защото то като знаеш, че имаш нещо на главата и трябва да го свършиш. Се пробуждам и видях, че е готово, само трябва да го натисна за запаметяване в телефона. Беше заредил процентите. Натисна го, запамети го в телефона. Включих телефона да се зарежда, защото беше на 20%. И съм гъртил. И се събудих 7:30. А сега... Не, събудих се 6:30, сега 7:30. Без аларма даже. Ами е кафенцето от вчера. Става. Само приключения сте. Обработване. То не е сложно, но много време отнема. Дано да взема сега това другия телефон. Обикновен. Ще ми върши много по-добра работа в момента от Motorola. Иначе от Motorola съм доволен. Ако се чудите къде ми е предната Motorola, ги дадох на брат ми. Си пачка перфектно. Оправи се батерията между другото. Не знам, няколко дни вкъщи и започна да се зарежда. Няма проблем. Но все пак аз реших да го смена. Ето има задръстване. Няма как да няма 7:30. Вот така.
се разгон. А вчера ме забави и това къпане. По един час седях на бензиностанцията. Един час не, ама 40-50 минути може би да има. Първи адрес я ви имам. Първи адрес имам 23 палета. 8 тона и 100. За разтоварване. Ще бъде на рампа със сигурност. В Италия най-обичам да си качвам видеата, нали знаете, на мобилни данни. Той имаше някакъв Wi-Fi, ама той беше много слаб. Обичам да си качвам видеата, защото да знам по-бърз се сигнала. Ето го и първото задръстване преди осмицата. Още 28 км до адреса. След 5 км на 50-ката. Около връстното на Милано. Даже и на 50-ката съм бил, кога веднъж спрях зад едни камиони там на един паркинг. След това си направих закуска, яйца. Сега тук сме надясно. Посока Торино. Тръгнете по рампата в дясно. След 3 км и половина излезте на дясно. След 3 км на четворката. Между другото, първите три адреса трябва да са близо един от друг. Третия може да е малко по-далече. Не съм гледал нищо. Като разтовара ще видя втория. Ще въведа втория адрес. След това, като стигна на втория, третия, аз по принцип така си процедирам. Не гледам предварително. Thank you.
има четворката. Да има по четворката колко километра имаме. 12. Дръжте в дясно. Тръгнете по рампата направо. Окей. В Италия колко далече се отварят бариерите. км имам, а 18 до адреса. Идеал. Не знам. Супер. Изглежда няма да ме хване трафик. Точно по тъча съм се движил. Е, нали веднъж ме хвана, да, но то беше много малко. Тръжте в дясно. Така да видим всякъде е този адрес. Е, тук някъде. Много дясно. Ще ми трябва телефона. Така. Де го дава? Да. Моя те е рампи, да? Вляво. Излезте от кръговото от първия изход. Сега само трябва да намерим откъде се влиза фирмата. Излезте от кръговото от първия изход. След 900 метра, завийте наляво. Виж, без ръце кара.
Лудия. Студено му на ръцете. След 700 метра завитам. Е, това в ляво трябва да е фирма. След това ще достигнете целта. Да. Така. Фирмата. Това ще добием. Трябва някъде наляво да забием, да. Завийте наляво. Да, ето една попадам. Ясно. Благодаря. Стигнахте целта. Целта се намира вляво. Така, ето. Ще трябва ли да спирам тук? Ми каза да продължавам напред. Трябва да търся офиса. Ме поменала. Или да се връщам? Не разбрах. А сигурно тук трябва да има офис. Няма как да няма. Тук гледам, май там горе. Спре тук. Трябва да ходя до офиса. Оп. Оставяме чупчета. 8,7 минути. Добре. Фирмата отваря от 8,5, имаше 15 минути. Ето защо не идвам по-рано. Защото няма смисъл. Тъкво на време съм дошъл даже. Идеално. Сега ще проверя къде ми е втори адрес. И ще зачакам какво да правя. Така, казаха ми от другата страна. Има офис. Съм бил за там. И имам 20 км до втори адрес. Ето е офиса. Първия, сигурно за те по-малките, да си карат само в Италия. Качете се на най-близкия път. Качете се на най-близкия път. Е, да не съм за тази странична рампа. Качете се на най-близкия път. Тук някъде трябва да е офиса. Излизам да го търся. Определено тази сутрин си е хладно. 4 градуса. Дадоха ми 83-та рампа. И отивам. Да ми кажа, в 8:40 отваря офис. Та чеках там 10 минути. То не 10 минути, към 5 минути.
морето. Двама български колеги има тук спът, сигурно. Направо ще една маневър. Да. Аз нямам колани, така че въобще няма и да стизам. Аз съм плътно вляво. Чукчета. Дано да не ме бават. Кой знае? Добре, не. Надигнали малко, не. Супер е според мен. Чакането започва. Аз си 22 минути и чак сега усетих, че спуснаха рампата. Да. Сега ще ме започват. Еми аз си цъкам телефона, какво да правя. Почивам. Ама е хладно. Чакай да ви покажа ето. Ето, час 22 минути. Продължаваме да чакаме. Още половин един час е разтоварване. Те само спуснаха рампата, не се знае кога ще ме започнат. Кой знае? Готово. Подпечатиха ми го. И вижте, излезна това ЧМР за четвърти адрес. Сигурно е залепено било на някое пале. Ето го. 16.015. Само да видим. Така. Тук пише 16.015. Ето е същата фирма. Да. Супер. Идеално. Добре, тръгваме към втори адрес. Час 59 минути. Разтоварване. Добре, това не е трети. Е, сега да го пребера това, това. Няма да ми трябва. Те са печатани. Печата, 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 пече, пречи. Така. Така да излезе. Ада. Това е четвърти адрес. Тук го ставам. Имам две ЧМР-та. За втори адрес. Окей, тръгвам. Два часа. Разтоварвам. Давате ли си? Затворих вратите. Ма пече кабината, жегата. Стана жега. Добре, че е близо фирмата. Много бавно ме разтовариха, ама това да направя.
Така. Сега тук трябва да продължа на там. Чисто ли е? Чисто е. Сега 12 км сега ще стигнем една. Направо от адресата се включа, да? Еми да. Добре, Здравко. Да. Еми, ще видиме. Какво дойде? Добре. Добре, брат. Айде, чуваме се. Чух се за Здравко. Излезте от кръговото от втория изход. Преди адреса съм. Тук със сигурност няма да бъде на рампа. Излезте от кръговото от третия изход. Фирмата. Е тук някъде. Ляво. Добре. Излезте от кръговото от третия изход. После тук трябва да завиеме. Ще ги разтоварим, ама то стана 11:10. За този последния адрес не знам. Пише до 12:30, да не да работя до 12:30. Ако е така, увисвам за днес. Някой му е паднал бутуша. А, и двата бутуша. С 25 минути съм на следващия адрес. И другия трябва, и трябва да е някъде близо. Около на 20 км, дано да съм прав. Тук дали съм идвал? Май за първи път идвам. Че сега да видим. Ми го дава наляво, да. Достигнахте целта. Целта се намира в дясно. Ай, стигаме тук. Не може да е тук. Сигурно тук се влиза. Ще видим. Фирмата. Да, тук е. Алло, скарикаре? Без кем? Окей. Ще ми отворят сега? Надявам се. Thank you.
до 12:30 работят. Наряда ще ми отварят ли? Че поне се изнеса по-наляво. Ако дойде някой да мине ясно. Аз тък му излязох и дойде тоя човек, взе документите. Казвам и от тук надясно, после наляво. А после не, после назад. Дясно. Ще се отваря. Хайде да бачкаме. Така, банда, разтоварих. Отиваме към третия адрес. Той ми е на 18 км отново. Там имам да разтоваря 6 ABC-та, 6 тона, 360 кг. И последния адрес. Ама имам само едно чемере. Да. Няма значение. Последният адрес ми е към Генуа. Това ще е около на 150 и 60 км от тук. Така че, така. Докато разтоварвах, направих пауза 45 минути. Чакам да прехвърля една минута и тръгвам. Така, от тук наляво няма да мога да завия. Но там да, добре, има път. Не можах да снимам тук, то беше някакъв много гаден, даде ми палетна количка. Та заради това се забавихме толкова време, че върху ABC-тата имаше палети, трябваше от десно в ляво, а бе трагедия. Добре, че беше електронна транспалетната количка. Беше на ток. И това улесни нещата. Да ви кажа честно. Аз не съм, аз съм. Завийте надясно, след това завийте надясно. Завийте надясно, след това завийте надясно. Не мога. Дълъг съм. Много гадно, че не мога да снимам всяко една фирма, ама какво да ви кажа, това е положението.
Завийте наляво, след това влезте в кръговото. Излезте от кръговото от третия изход. Отново на път. Добре, че последния малко по-далече ще мога да покарам. По някой път нямам думи. Направо ви пускам един тайм апдейт по зябата. Хайде да видим къде е тази фирма. Излезте от кръговото от първия изход. После сме към Генуа. Да го разтоварваме. Излезте от кръговото от първия изход. Тя е някаква пак химически завод, да, знам. Ми се видя много голямо, ама не и малко. Така. Штука е забранено за камиони. Ако нямат товарно-разтоварна дейност. Завийте надясно. Трябва да се изнеса малко повече. Колко е 12.30. Стоп. Но тук трябва да спра. Тук през тази тупка няма да мина. Няма да мина, но ги закачи. Достигнахте цяло. Целта се намира в ляво. Хоп. Айде, адрес. Предпоследния. За мой късмет излязох обедна почивка, така че трябва да изчакам около половин час. Те ще ме извикат. Давам документите и чакам. Казаха ми на кантара да откарам. Че, че и тук имаше някакви дупки. Thank you.
Със сигурно ще искам някаква транспалет количка, да мога да стане по-бързо. Айде, какво да видя. Добре, каза ми да обърна и да спра до то. Сега къде да обърна? Трябва тука на пета. Това да правим. Качете се на най-близкия път. Голяма прах иначе тук. Колко разбрах от ясното, аз паркирам. Мога ли ще бъда на кантара? То сега това ще го разтварят от ясно. С къде да спре? Чукчета. Мислех, че ще бъде с палетна количка, ама е доста голямо токара и може по две да ги сваля и ми казаха да отворя. И останаха 4 тона и 200 или колко беха те само палети за последния нрез в Генуа. Така. Сега да се опитаме да заснемаме как разтоварва. Две наведнъж. Бавно работят, ама какво да ви кажа. Силните мотокари. Не че разбирам нещо, ама все пак. Това са над 2 тона наведнъж. Хайде да ми ги разтвори те другите две. Слагам дъските и потегляме към Генуа. Трябва да взема да му удари сега. Стане панаир. Сега трябва да върна на кантара отново. Тук трябва да внимавам, че отясно има
малко. Така мисля, че ще стане. Скачвам на кантара. Ето, хоп. Хоп, малко назад. Ето, отивам да взимам документите и тръгваме. Това взех подпечатаното ЧМР и отиваме към последния адрес. Който... Така, тръгвам. 1:30. Към 3 и нещо ще бъда там. Всичко върви по план. Ето, 3 адреса до 1:30. Ама на първия много ме забавиха. Там, ако бяха по-бързо, няма значение. Сега... Да, че е забранено навигацията, ама ние знаем вече. От кръговото, от третия изход. Добре, че е близо магистралата, ама пак трябва да минаваме цялата 50-ка почти. 50-ка седмица и към Генуа. Няма нищо. Важно е да разтвариме. Всичко да бъде окей. Излезте от кръговото, след това влезте в... Човека тренира. Това да прави. И аз трябва да тренирам. То не е спешно, трагично. Излезте от кръговото, от втория изход. Мигачите, нали знаете, ги нямам за нищо. Ама аз съм и свикнал. А 52-ката, сега се качваме на нея. Излезте от кръговото, от третия изход. Той 40 км до адреса.
Излезте от кръговото. Добре, че съм лек. Свети слънцето. След 900 метра, дръжка ли? Прецаках. Минавам всеки ден от тук и не знам пъти. Представете си как да се престроявам. След 5 км съм на седмицата. Чакай бе, 50-ката. Я да видя как ми го е дом. След 5 км излезте надясно. Добре. Така. Да, на 50-ката. Ясно. Милано. Тук няма да е толкова интересно, ама. Вече си е топ 15 градуса. Добре. Я да видим сега, позната ли ви е тази бензиностанция. Отясно. Бях си направил сандвич, тък му го хапнах. Имаше някакъв камион, май беше италиански. И извади камерата, снимаме. Мерцедес бял. На кичен. Хубав. Точно като ям сандвич и гледам някой изкарал си телефона и го изпреварвам и ме снима. Е там точно горе-долу на местото на воловото бях спрямо малко по-напред. След 1 км се качваме на седмица. Да, колко бях прегладнел. Право. По-добре. Нямах време да ям даже. Трябваше в движение. Седмицата ще бъде по-спокоен. Надявам се. Излезте надясно, след това тръжте вдясно. Слушам, изпълнявам. Тръжте вдясно. Генуа. Това преди Генуа, не е точно на Генуа. 108 км по магистрала и 7 км след като слезе има националчета. Гори и планини. Нещо такова ще бъде. Стои 15 км. Продължете да следвате пътя.
изглежда, че той е тежък, бавно хорява. Забранено изпреварването, прибираме се. Ремонт. Общо взето ще ни бъде... ще върви пътя до там.